Малко по-малко от половин час остава до края на днешното издание на Утро с DCTV, както споменахме преди малко. Ще бъдем заедно до 10. В следващите 25 минути ще си говорим основно за музика, може би малко за психология. Ще говорим за това, защо един млад човек избира да се занимава с музика и лесно ли е да се наложиш като такъв творец в България. Кръстю Либров, който е диджей, автор на музика и сега той самия ще каже по-подробно с какво точно се занимава. Вече е в нашото студио и му казваме добър ден, добре дошъл. Добър ден, благодаря. Здравей, ние се разбрахме, че ще си говорим на ти. Няма да... Минахме тази официалната част на запознанство. Ти си, както стана ясно, предварителен разговор, дипломиран бакалавър по психология. Да. Музиката... като хоби ли започна с нея и така да се професионализират нещата постепенно? Ще разкажеш ли с няколко думи? Ами музиката е по-скоро хоби. Значи стила музика, с който се занимавам, освен за хоби, за друго трудно може да стане. Смисъл, не може да се изкарват пари от това нещо. Просто за удоволствие в свободното време. Какво? Знаеш, че има два проекта, които са по-известни, така две парчета, които се въртят по радиостанциите, но имаш и други неща, които си написал. Ами двете парчета са съвместно с една българска вокалистка, голям талант, Дона Бангьозова се казва. Която днес можеше да не гостува, но не успя да дойде. Не успя да дойде, има ангажименти. Тя в София, София, да. Значи едното парче се казва Sunset Flyer, другото е последното парче, Burning Sight. Бих казал, че доста добре си получиха проектите, красиви мелодии, хубав вокал, приятно е за ухото. А малко повече за вокалистката да кажеш? Ами Дона е завършила музикално училище в Пловдив. В момента, доколкото знам, че в София беше участничка в един реалити формат музикален. И сега има проекти с друг диджей, с който ходят по участия. Мисля, че е една бъдеща звезда. Кажи малко повече за тези два проекта. Каква е музиката? Ти каза нещо, което не можеш да си изкарваш парите с него. Какво е специфичното? Ами просто в България този стил музика е разпространен, но не може да намери. Широка изява не може да намери, радията като че ли отказват, предпочитат да въртят повече чужда музика. Смятам, че това е във връзка с тия права, които... Абе, направо си държали на рекет от някои организации. И по-скоро в интернет се въртят нещата. Там различни диджеи, световни и български, ако ги харесат, започват да ги използват в собствени миксове, сетове. И така вижда публика нещата. Ти, сега имаш само... Не. Те са в аудио формат. Замисля ли се да ги насложиш с някакви кадри, да направите някакво видеоклип? Ами, Burning Sight, правим в момента видеоклип, работим върху него. Получава се доста добре, надявам се до края на април да бъде готов и да успеем някъде да го дадем в някоя телевизия да види изява клипа. Доста интересен сюжет. С най-голямо удоволствие. Сам ли работиш освен на Дона? Ами не, помагат ми в първото парче Иво Николов от Варна даде така едно доста сериозно рамо. Във второто едно момче казва си Калин Велков. Просто съвместно, но всичко става чрез интернет. Не се виждаме с тези хора. Те правят някои неща, аз правя някои неща и накрая сгубяваме самото парче. Ето сега много се работи така. И световни звезди включително си по интернет се уговарят и решават какъв концерт да направят. После просто се вижда два дена преди концерта. Ами... Репетират и... Интернет е доста широк прозорец. Да. За всички, така че... Удобство е. Имаш и други песни, ами които все още не са напълно готови или как? Или не, те са издадени, дори не са толкова разпространени. Значи тези две парчета, които са Sunset Flyer и Burning Sight, просто и страхотно много ремикси имат. Sunset Flyer има около 12 ремикса издадени. Burning Sight има 4 ремикса на Момо Добрев и Рейван, на Кацаров и Таня, на Джио и на Бошко, както и на Иво Николов ремикс, които са доста добри изпълнители. Те ми се правят страхотна музика. А ти как реши да се занимаваш с музика? Хоби, откъде дойде това? Има предвид, че пък учиш психология, завършваш си психология. Това нещо, докато учиш психология ли ти дойде на ум, че можеш да се занимаваш с музика или много преди това? Ами доста преди това да кажа, че просто мои приятели ме мотивираха. Аз зодията ми е така, че лесно се паля за разни неща и казах, че не мога да направя парче в тия, които слушам и аз реших, че трябва да опитам.
Значи, сега като слушам първите проекти, просто пълна пародия. Аз съм си мислил, че нещо се е получило. Но постепенно нещата взеха да се получава. Човек се самосъвършенства. Просто трябва малко технологически знания за тия програми, след което и малко да ти е в главата. Значи аз нямам музикално образование, но смятам, че мога да различа фалшивите тонове. И просто с програми всичко, което ти е в главата, успяваш да го изкараш в музика. Е, добре, защо тръгна да се занимаваш с психология? Винаги съм искал психология да се занимавам. Просто още от основното училище някакси. Като разговаря с хората, пък и те са казвали, че стават нещата. И доста интересно сфера психологията. Въпреки, че България няма много поле за изява също. Все още не е навлезнала и е трудно. И да си намериш работа, и като заплащане е отвратително ниско. Ще поговорим и за психология след малко, но ако може още малко за музика. Някои твои колеги се опитват да работят като... Всъщност тази дума диджей, тя има доста широк... Има няколко полета на смисъл, ако мога така да се изразя. Освен, че човек, който пуска музика, това е човек, който прави музика и така нататък. Има като че ли българи, които се опитват да го правят и така, аз доколкото съм запознат, виждам, че имате различни участия в Пловдив и в страната. Могат ли, всъщност, може ли да се печели, въпреки, че ти казваш, че не може, ако все пак се концентрираш само върху това и малко късмет, ако имаш? От участие определено може да се печели, но от правенето на музика, както случая с мен, по-скоро ние се водим продуценти, тези, които правим музиката, е почти невъзможно в България. Значи, парчетите се продават на смешни цени в интернет, знаете как е там, един го изтегли, после го пуснал в 20 безплатни сайта. Но другите хора, които пускат, може, обаче много трудно да налагаш име в момента, защото има си няколко наложни диджея, те си ходят на участия. Въобще, както казах, по радията отхвърлят, не знам, замислете се колко български парчета се въртят. А има страхотни изпълнители, които не са известни, са страхотни парчета, които наистина биха разбили доста от тези известни диджеи. Например, Калин Велков има едно парче с една вокалистка Лин, пее се на български, но е трансзвучен съвременно. Парчето е страхотно и би се конкурирало с песните на почти всеки, може би, голям изпълнител в България. Но парчето не може да види изява, защото просто не ги въртят по радията. Е, защо така се получава? Иначе информацията... И това не е само твое мнение. Общо взето, така, масово музикантите казват, че българската музика не се популяризира. Нито по радията, нито по телевизионните програми. Значи това, което имам аз като информация, не мога да твърда, че е вярно на 100%. Обаче, за да въртят и нашите парчета, трябва да плащат определени суми. А пък, не са ми казвали собственици на радиач, да плати за една Мадона и за моят парче горе-долу. Нали, не е точно едно и също, но пак е сериозна сумата. И затова те предпочитат да пускат по-утвърдени изпълнители. Освен това, вижте в едно радио колко има широко, колко музика има. Те 50-60, максимум 80 парчета, въртат ги цял ден, чак до омръзване едно и също. Точно, за всеки ден едно и също. Да. Поразбъркат малко плейлист. Точно. И броят се на пръсти българските парчета, които се въртят, в смисъл в този стил музика. Което е жалко, защото ако вземем ни румънци, там нещата са, те пробиха в целия свят заради това, че музиката ми е почти безплатна навсякъде. Тъй като че ли повече за популярност. Навсякъде се известна. Да, и го виждаме, и го чуваме и ние. Та, такава музика, какви са твоите впечатления? Харесва ли се сега от младите хора? Или те предпочитат повече разни други жанрове? Визирам не само поп-фолка, но и примерно рок, метал. Или за всяка музика си има? По-скоро за всяка си има аудитория, но и тази музика доста се харесва. Доста навлиза при по-модерните млади хора, ако мога така да ги наричам. Макар че в поп-фолка също си има доста слушатели. Си не намалят ли те, да? Ми не мога да кажа. Аз не ходя много по такива места, но когато съм ходил, винаги е било пълно с хората, така че като че ли... Друго нещо има при... Това, което съм забелязал в тия клубове, които се пускат такава музика, не знам дали има някаква зависимост, но някакви агресивни прояви не съм виждал, докато в поп-фолк клубове редовно. Не знам дали е вързано с музиката или с поп-фолка, други неща, но... Поп-фолка е с маси, с пиене и оттам се провокират вече. Доста повече агресия. Да се направи на мъж, да се направи на жена. Каква е твоята тема в музиката?
Имаш ли тема? Ето се, някои казват, нали, любовта, прекрасния живот и така, други пък създават музика. Благовещение също днес. Да, може да бъде тема. Значи, да, някой пък често бунтарски използват музиката, за да изразят някакво недоволство. По-скоро е любовта, защото мелодиите, които използвам, са много нежни. В Burning Side сме използвали, освен, нали, аз и Калин, който работим, както и Дона, която пее, има и друго момиче, което участва с виола. Получава се много красиво и в парчето са преплетени освен електронните елементи, има и пиано, акустично страхотно, и виола, и мелодиите са изключително нежни. Просто е удоволствие да се слушат. Uh-huh. Текстовите също са свързани изцяло с любов. Така че темата е любовна. Любовта. Да. Като всеки млад човек. В музиката има ли, в българската музика, ако има една приказка, ако си нямаш свой човек, загубен си мой човек, т.е. връзкарство, шуробаджанащина, някой ти подал рано, друг не му приели нещата, защото кой не го познават. Ами определено го има това нещо. Като в, може би, всяка сфера друга. И в това също го има връзкарството. Трябва да имаш доста познати, за да те лансират някъде. Значи признавам, че в едно от радията успях точно чрез познат. Иначе едва ли щяха да ми обърнат внимание. Познат се действаше там да отида, да пуснат парчето. Харесаха го след това, но факт, че всичко стана чрез познат. И вярвам, че повечето тия, които печелят разни награди, диджеи, изпълнители, също става чрез много сериозни връзки, защото има доста по-качествени неща от тях, но нямат нужния гръб, за да може да бъде видял. Което е жалко, защото доста изпълнители така не могат да се реализират и да покажат талант си и възможности си. Да, и когато става въпрос, пък особено за творчество, за музика, би трябвало да се случват според това кой какво може и какво е направил, а не кой е Войчо му, нали? Може, но може би в някоя друга държава. Не е тук. Не е тук. Значи има един много добър български изпълнител, Дитракс, който прави страхотна музика. Може да се конкурира с всеки един голям диджей, но не знам защо не е оценяван в България и в момента издава за чешка музикална компания. Там го оценяват страхотно много. Изпращат му дори техника, да може да го подпомагат да работи над неговите неща като стимул. И просто наистина там е оценен, докато тук не успява нещо да бъде оценен от хората. Какво мислиш за тези реалити формати, които през последните години така наводниха медийното пространство? Помагат ли те за откриване на млади таланти и също на хората, които умеят да правят музика, да пеят? Помагат ли? Със сигурност помагат на зрителите, които се забавляват. Значи има и страхотни таланти там. Има хора, които наистина го могат това нещо. Бих си помогнали много, ако естествено не се излъжат да подпишат някой договор накрая за робващ. Защото договорите са много сериозни. Но пък наистина се едно сериозно поле за изява, където могат да бъдат видяни, могат да бъдат оценени и наистина са полезни. Трябва да има такива формати, uh-huh, определено. Просто би ли участвал ти в такова? Опитвал ли си да участвам? Не съм опитвал. Аз не мисля, че мога да се впиша някои от тия формати. Uh-huh. На този етап. Значи смятам, че тази електронна музика няма кой да допусне там. Тук обаче пак се получава... Да, кажи нещо, искаш нещо да кажа във връзка с форматите. Много така отрицателно говориш за музиката, която създава явно. Не знам защо нямаш доверие в факта, че твоята музика ще се хареса, ако се популяризира. А той казва, че няма как да се впише в форматите. Не това бих ли казала. Ли? Не бих казала. Защото те са примерно за пеене, за изпълнение... Аз му че става про за създаване на музика. Че там го правят на момента, пеят, свирят, аз не мога да пея. Не мога да свиря. Така че не знам с двата лаптопа или плеерите да се дотия там. Те почнаха се появяват и такива формати, които може и по този начин да участваш. Но за няма да се съпускаме подобни, кои бяха те, защото аз не ги следа така скъсно. Но мисълта ми беше друга. Значи, примерно, явяват се 100 човека в един музикален формат, грубо казано. 20 от тях, журито казва, страхотни сте, отиват на финал примерно 3. И като че ли се обръща внимание следващите месеци, години на тия 3. Останалите 17 талантливи човека, които просто
понякога мал шанс, понякога липса на късмет, ни им позволява да се скачат до финала. Но те също са добри певци или изпълнители, или каквито и да било. Те остават на заден план. Не прави ли една така лоша шега тези формати, като един вид отсяват само няколко човека да продължат нататък? Ами, би било трудно, ако трябва да продължат всички, в интерес на истината. Но аз смятам, че тези, които продължават, не винаги са най-добрите. Не, смисъл, те може да са най-добрите, но не винаги това е по-добрия вариант. Защото ако се замислите колко формати имаше до сега, колко от тия хора им се знаят имената, които са печелили, не са много, в интерес на истината. И по-скоро аз мисля, че по-би било добре, ако самото участие, защото може да ти види някой продуцент, някой добър диджей или някаква дори музикална компания и нищо, че не си продължил, те да ти предложат някакъв договор и да участваш при тях, да станеш тяхен артист. Докато тия, които стигнат до финала, които спечелят, там ги заробват с някакви много сериозни договори за години напред. Те им намират участие и не смятам, че това е най-добрият вариант. Защото има доста имена, които наистина печелиха формати, пък в момента са си някъде. Са си някъде, да. По къщите. На теб с какво ти помага музиката? Музиката доста ме успокоява. Освен това, самия факт, че се харесва тая музика, по някакъв начин действа на егото. Mm-hmm. Приятно е да знаеш, че някой оценява това, което правиш, че се харесва, че хората го слушат. Може би най-вече заради това. Просто характерно за овните, аз съм зодия Овен, е това, че винаги са доволни, ако някой харесва това, което правят. И може би и в тая връзка е правен, но имам нужда така да правя музика, въпреки че много бавно ми се получават нещата. Мисля, аз месеци мога да работя на едно парче, да го преработвам няколко пъти и тогава да го пусна вече в крайна версия. Не става първия път. Споделяш ли идеите си преди да започнеш да ги осъществяваш или пък вече когато си абсолютно сигурен, че това е парчето, тогава го представяш на приятели, на близките хора около себе си? Значи, вероятно е абсолютна грешка, обаче още от първата минута започвам да го пращам на познати, на диджея, да казват мнения. Демо версии изпращам само там, просто да бъде чуто и да се види нещо, което един вид нетърпение или някакво, че се е родило нещо хубаво в главата. И да, изпращам ги много преди това. И търпят преработки след това. С тия две песни, които казваш, че са по-разпространени, те са имат си текстове, има пеене вътре. Да. Кой е автор на текста? Ами, авторът е на момиченци от Ботевград, казва се Гергана Братанова. Прави страхотни текстове на музика. Още повече са на английски, което е доста трудно. Текстовите са много смислени и музиката е много подходяща за тях. Смятам, че доста добре се справям. Имам все още един готов текст, работен от нов проект. Надявам се, че скоро ще бъде готов. Текстът ли определя музиката или обратно музиката? И по музиката се създава и текста. Значи при мен нещата са първо. Да, при мен са първо музиката, после е текста. И понякога се получава по-трудно, защото мисля, че професионалистите по текста правят музика. Докато, пак казвам, при мен е точно обратно, аз съм направил музиката и после карам Дона да пее текста, което за нея е доста трудно. Налагат се понякога да се сменят някои думи, за да може по-лесно да бъдат изпяти. Това е много относително. Има много световни звезди и легенди включително, които са си писали текстовете по музиката, която ми вървява в главата. В което според мен няма нищо лошо. Това е просто един начин. Човек сам си го усеща. И какво... Като се вдъхновиш някаква красива мелодия на сън. Мелодията се изгражда, после пишеш текста. Сега даже ни дават знак, че можем да чуем част от едната песен. Може да си говорим. Ще помолим колегите да я пуснат. Тя върви в момента. Добре, кажи ни дали музиката ти помага и в психологията. Всъщност ти сега завършваш, не си започнал още да работиш, предполагам, като психолог, но пък като че ли сега масово започна да се налага терапия чрез музика. Много психолози я използват. Да, дали ти можеш по някакъв начин чрез твоята музика да се съчетаваш, да помагаш? Аз смятам, че музиката ми звучи доста релаксираща.
Значи, определено може да се помага с музика. Да, определено може. И, но трябва да се прави много внимателен подбор на това, което пускаш, в зависимост от проблеми ти на хората. Не можеш да им пуснеш някакви груби изпълнения. По-скоро някаква нежна музика. И помага като за фон и въобще има нужда. Мисля, че който се... който психолог или там психолог се сетили да го да започне такъв вид терапия, са направили доста сериозна стъпка към, към помощ на хората. Ако не по този начин, по кой друг начин виждаш, че можеш да се реализираш чрез психологическото си образование? Ами аз искрено се надявам чрез психологията да се реализирам. Да, но значи... казваме, ако не успееш да приложиш този приемно терапевтичен метод, да съчетаеш музика с психология, ако оставя музиката на страни, тя остане просто едно хобби в живота ти, като какъв се виждаш, работейки в областта на психологията? Ами вижте, сега смятам, всеки, който започва да учи психология в началото, преди да му се изясни реалността каква е, смята, че трябва да стане психотерапевт. Тоест, това, което виждаме по филмите, стои си на удобното в телче, говори с клиентите. Пуска релаксираща музика. Да. Обаче на този етап те ми трябват около 7-8 години още учени, че дори и повече, за да излезе човек на психотерапевт. Трябва да се насочи в някоя сфера на психологията, да речем клинична или поведенческа психология. Ами, искам да се виждам като психотерапевт, да, но не знам дали мога да го постигна особено тук, в момента в тази държава. Просто е много трудно, но ще се опитам, ще преследвам тази цел, със сигурност. Твърдо ли си решен да останеш тук? Да, никога не съм смятал да заминавам. И се надявам, че рано или късно нещата ще се продобрят тук. Дома поне ние да го видим това нещо. Еми, така може 7-8 години натрупаш знания и опит. Някъде ще поработваш. И след 8 години, като се оправя държавата. Добре, ако някой ти предложи... ще може да се отвориш, пожелаваме ти собствен кабинет и да работиш като психотерапевт. Ако някой ти предложи да... да се реализираш с музика? Ами бих се възползвал от това нещо, но мисля, че има време, в смисъл, възможност, поне на този етап, виждам възможност да успявам да съчетавам и двете неща. Защото все пак това, което правиш като музика, го правиш по-скоро в вечерните часове, дори участие, дори правене, като психологията си може през деня да се практикува. Сега не знам как ще се завъртят нещата за напред, може човек да няма никакво време да ги съчетават деца, семейство един ден. Но поне на този етап смятам, че могат да бъдат съчетани и двете неща. Е, сигурно, ако човек има желание, ще намери начини да ги, да ги осъществи, да ги направи, да ги съчетае тези, тези неща. Ти каква музика слушаш, когато, когато искаш да, да почиваш, да, да релаксираш? Или пък точно когато почиваш, ти искаш да правиш музика? Ами слушам почти всякаква музика. Доста широко скорен съм в тази сфера. Слушам ретро музика, дори мога да кажа, че страшно много ми харесват нещата от 90-те години. Видяш? Слушам балади страшно много. Куда видя? Значи, любимият ми изпълнител е Брайан Адамс, просто го обожавам този човек. Защото той ме критикува непрекъснато, че аз слушам такива... Okay. Еми, такава музика. Каква? Но... ти въобще знаеш ли през 90-те години? Да, да, знам. И за Брайан Адамс не съм чувала. Цитирай. Значи, до голяма степен тази музика ми връща в детството, което си е един хубав период. След това вече 97-8 ерата, когато бяха си и блок, Нано Модерни. Тогава пък прохождахме на дискотека, така че има някакви спомени с тази музика, ни връща. Слушам такава музика, харесва ми, да. Харесва ти? Харесва ми. Помага ти сигурно и да твориш твоята си музика? Ами, ако се слуша човек в уния, в уния парчето от това време, има доста елементи и мотиви, които сега може да бъдат използвани. Естествено, не едно към едно, но винаги може да видиш някоя идея и да я приложиш след това. Въпреки че стилът е различен. Можем ли да говорим за музика, примерно тогава, че музиката е била по-стойностна, по-истинска, по-качествена, отколкото сега това, което се прави? Има ли такова? Определено бих казал, че музиката, която тогава се въртеше по радиа и въобще се налагаше, е в пъти по-добра от тази, която в момента налагат по радиата. Просто няма място за сравнение. Онова беше много стойностна музика в момента. Извинявам се за грубия израз, но е пълна боза повечето музика.
Значи от 2000-2001 насам музиката е отвратителна. Да. Просто е отвратителна. И не вярвам, че тази музика след 15 години ще бъде слушана, както музиката от 90-те все още се слуша. Ще продължава да се слуша. Това доказано. Те сега се вземат на познати мелодии от преди 15 години. Примерно. Да, но тази основната мелодия се запазва. Докато преди се търси новото, нали? Сега, това е по-лесният начин, ако може така продуцента взима так, так, штрак, лепи там нещо, айде. Определено в момента на няколко парчета попадам, които си точно от това време едно към едно, но текстовите са различни. Пеят ги по друг начин, те са естествено съгласни на авторите на тази музика, но както казваш ти, старата музика пък някакъв нов вариант. Добре. Благодарим ти за това участие, успех ти пожелаваме. В изобщо по пътя, по който си поел и на творец, и на, дай Боже, след години психотерапевт, да осъществиш тази своя мечта и идеите си. Хубаво е, че могат да се съчетават двете неща. Пожелаваме ти го наистина музика с психология. Кръстю Либоров беше наш гост днес, а сега трябва, след като му казахме довиждане, да ви кажем и на вас довиждане, защото това беше края на сутрешния ни влог на 25 март, Благовещение понеделник. Още веднъж хубав ден ви пожелаваме, успешна седмица, здрава и ще бъдем отново заедно. Започваме утре точно в 8 часа.